така, твой ден продължава. Ще си говорим за последиците, косвените такива от терора в Израел. Заговори се вече за повишаване на инфлацията, заговори се за повишаване цените на суровия петрол. Какво обаче мислят икономистите? Поканихме да научим това от Владимир Сиркаров и Бисер Манов, който е финансист и анализатор на пазарите, когато включваме обаче от разстояние. Здравейте, господин Манов. Здравейте. Чувам ви и вече към господин Сиркаров. Гледам в студиото. Добре дошли. Здравейте. Добре заварили. Говорихме си буквално преди секунди, че не можем с точност да анализираме в момента, т.е. да посочим къде точно ще се повишат цените на кои стоки, какво да очакваме конкретно от инфлацията. Но въпреки това имаме така създавате се картина и прогнозата, че ще има някакви промени по отношение на икономическата стабилност. Каква е така първичната ви прогноза? Пак казвам първична с условността, че те първа икономистите ще правите прогнози и ще работите вече с конкретика. Трагичната ситуация, на която ставаме свидетели, със сигурност ще доведе до негативни последици. Към сегашния момент това вече се вижда. Проявление най-вече през пазарите, през петролните котировки. Разбира се, едно от най-важните въпроси от тук насетне е доколко този конфликт ще се разрасне. Колкото повече напрежението избухва и военните действия продължават, видяхме, че Израел има твърдата позиция да разреши веднъж завинаги този голям проблем, което означава, че конфликтът, който конфликт тлее от много години, но толкова интензифициран, ще доведе до сериозни последици. Те са по линия най-вече на петролните цени, което със сигурност има огромно влияние върху цялата икономика, върху производствените разходи, върху повишаването на инфлацията, общо, която така или иначе все още е висока. Да, по веригата ще има много сериозни последици. Добре, връщам се след малко към вас. Поглеждам сега обаче към господин Манов, който, както го представих, е и анализатор на пазарите. Господин Манов, в каква конкретика и можем ли изобщо да говорим в някаква конкретика към днешна дата от всичко, което знаем? Аз бих започнал с това, което става на финансовите пазари от понеделник насам. Давайте. В понеделник имаше напрежение и имаше даже и паника. Имаше 3,5%, около 4% се качи цената на петрола. Но още във вторник, ако сметнем, че хората, които се занимават с финансовите пазари, са изключително умни, те вече започнаха да дисконтират, т.е. да прогнозират бързо решаване на конфликта. Говоря конкретно за финансовите пазари. Говоря гледна точка на геополитически анализ. Даже във вторник фондовите пазари в щатите направиха най-доброто си представяне за тази година. В рамките на един ден те се покачиха. Какво значи това? И още нещо, което... Да. Това означава, че те считат, че няма да има дългосрочен ефект от кризата в този регион. Още нещо, което е много важно за нашите зрители. Вчера излезе една новина, че има договорка между Щатите и Венецуела за допускането на още една компания, която да увеличи предоставянето на допълнителни количества суров петрол на пазара в случай на недостиг. Тоест петрол ще има. Даже аз смело мога да прогнозирам, че цената на петрола ще се задържи под $90 за барел. Добре, господин Сиркаров, възможно ли е да влезем пък и в тази наистина хипотеза? По отношение на данните от пазарите в Съединените американски щати, за това, че по-скоро няма да се отрази дълготрайно ситуацията в Израел. Както казах, това зависи наистина от ситуацията на терен и какво ще се случи от тук насетне. Колкото по-дълго продължи този военен конфликт, със сигурност толкова повече ще са негативните отражения. Разбира се, геополитическа картина е много сложна. Виждаме двата лагера, ако мога така да се изразя, вече почват ясно да се така да срещат своите интереси, но със сигурност в сегашната ситуация една подобна допълнителна криза ще бъде изключително негативна, тъй като ние се намираме в много интересна
ситуация на много по-високи лихвени нива, т.е. цената на дълга е много по-скъпа в сравнение с преди 2-3 години, което тепърва ще доведе много сериозни размествания. В същия момент имаме и инфлационна криза, която въпреки, че повечето статистики на годишна база сочат, че се понижават, понижава се темпът на нарастване. Все още централните банки категорично споделят мнението, че инфлацията е много над таргетите, които те имат от 2%, около 2% годишна инфлация, така че тази ситуация ще продължи. Всичко това влияе и на охлаждане на глобалния икономически растеж. Виждаме една Германия какво се случва там, какви сигнали се дават. Така че един подобен втори конфликт, защото войната в Украйна не е приключила. Точно така. Имаме паралелно нова ситуация. Паралелно в момента се случва това в Израел. Така че в една подобна ситуация няма как да бъда оптимист. Добре. Господин Манов, понеже прогнозата на международни наблюдатели, експерти е, че този конфликт, за съжаление, вече не може да се владее от действащите механизми до момента за мирния процес в Близкия изток. И тази война ще продължи доста дълго време, много повече от година. Това е една от прогнозите, които чух в студиото ни до предишните дни, да до днес буквално. Можем ли да влезем в хипотезата, ако наистина този конфликт се задълбочи и продължи дълго, какво да очакваме ние тук в България? За какво да се готвим? Хипотеза. Сега се знам дали трябва да... Дали трябва да правя геополитически анализ? Не, икономически. Не, икономически. Да. За какво да се готвим, вижте, имам предвид? Вижте. Инфлация, вижте. Петрол, горива. Сега, искам в момента да кажа нещо много категорично. Глобалната икономика показа направо нереална устойчивост по отношение на конфликтите, които се развихриха и в Украина, и в Близкия изток. Наистина ви казвам, ние в момента сме в една доста добра форма. Но, има едно голямо но. Глобалният брутен продукт, не хората това трябва да го знаят, е някъде около 100 трилиона долара. Глобалният дълг, това е, включвам държавен дълг, корпоративен дълг и на домакинствата, е някъде над 300 трилиона долара. Това означава, че глобалната икономика с 3 долара дълг произвежда 1 долар брутен продукт. Това е проблема. Това е много по-сериозен проблем, отколкото, нали, знам, че е леко така неприятно да се каже, но това е големият проблем, който има много по-голяма тежест за нашето бъдеще в България, като говоря като икономическо състояние, в сравнение с тези геополитически конфликти. Сега, в момента има къде е голямата тема? Голямата тема е дали фактически тези високи лихвени проценти няма да вкарат глобалната икономика в тежка депресия. И тук пак бих успокоил хората. Значи в момента нещата се изглеждат. Тък му започнах да се плаша, между другото. Тък му започнах да се плаша. Хубаво е, че казахте, че ще ни успокоите. Изобщо няма да се плашите в момента. Ще ви кажа къде е проблем. Проблем е, че ние малко прекалихме с, да кажем, с преяждането. Нали, малко казано, малко по-ясничко така. И ние просто трябва икономически да бъдем поставени на диета. Тази диета минава през по-високите лихвени проценти, което означава по-ниско потребление. Това трябва да стане. И въпросът е вече на майстор Лък, как ще бъде управляван този процес. И в момента това, което аз виждам, че нещата са относително под контрол. Драми няма да има, между другото. Драми няма да има, въпреки че технически германската икономика вече е в рецесия. Да, между другото, тук мога да добавя някои политици, чиято риторика е, вижте какво става в Германия, гответе се тук в България след до 6 месеца, какво идва. Много е важно по финансово-икономически теми да не се слушат политици. Много е важно. Те винаги спекулират. Много благодаря, че го казвате. Да, казвам го абсолютно категорично. Те винаги спекулират с изключително повърхностно боравене с тази материя. Така. И на финала с вас искам да се върнем към диетата, която хич не обичаме, вероятно. Повечето хора не обичат да са на диета, но казвате в финансов смисъл с шега, разбира се, че трябва да се подложим на диета. Колко болезнено обаче ще бъде това за нас като процес? Ми зависи колко здрави искаме да бъдем. Колкото по-здрави искаме да бъдем, толкова трябва да си ограничим, да кажем, потреблението. Да си ограничим потреблението.
Точно така. Ние в момента потребяваме повече, отколкото сме изработили. Това няма как да продължава толкова дълго. Това не е ли хубаво обаче за държавата? Не. Не, не, не. Свръхпотреблението винаги води до деформации и в случая да кажем, когато потребяваме повече, отколкото сме изработили, тази деформация се казва висока инфлация, се казва. Така че нещата не са драматични, управляеми са в момента, трябва да запазим спокойствие, но трябва да си намалим потреблението със сигурност. Благодаря ви много, господин Манолов, за този разговор. Бисер Манолов, финансист и анализатор на пазарите в ефира на Твоя ден. С господин Сиркаров ще завършим темата тук в студиото. Диета? Трябва ли наистина да се подложим на диета? Направо на детокс трябва да минем, особено от гледна точка на дълга. Наистина нивата са изключително високи. Това беше целенасочена политика, която беше подкрепена непрекъснато от централните банки. Все пак ние преминахме в една нова паралелна вселена на корпоративните финанси, в които дълговата цена е нула и буквално всеки можеше да изтегля кредити. А в момента виждаме, вчера наблюдавах новите емисии корпоративен дълг на водещи търговски банки, инвестиционни банки в Съединените американски щати, доходността, годишната доходност е между 9 и 10%, което показва наистина, че ситуацията се променя. Надявам се позитивният сценарий на господин Манолов да се случи. Надявам се наистина, но трябва да се вземат мерки. Какви? Това е много важно. Дайте много да ги набележим, понеже сме на финала, гледам, че ни остана една минута до новините. Ако трябва да се вземат мерки, вие казвате, че трябва, какви трябва да бъдат те? Конкретика някаква, поне в това отношение можем ли да... Със сигурност, категорично, въпреки големият натиск върху централните банки, те трябва да продължат с политиката си на намаляване на техните баланс и на оставане на високи в кавички основни лихви. Просто основни лихви от 4-5-6%, това са в сравнителен план исторически са абсолютно нормални. Просто ние свикнахме с ненормалните нулеви лихви. Това трябва да продължи. Също така е много важен акцент. Стана въпрос за политиците. Публичните финанси трябва да се управляват консервативно и трябва да се направи голямото усилие, особено от политическа гледна точка, да се спре с дефицитното харчене и влизане в рамки. Това наистина ще доведе до намаляване на потреблението, до охлаждане на економиката, но това е... За намаляване на потреблението имам предвид. Единственият болезнен, но устойчив вариант и път за намаляване на инфлацията. Много ви благодаря, господин Сиркаров, за това, че бяхте в нашото студио и направихме този анализ заедно с вас и с господин Бисер Манолов. Сега обаче